Добра Поличба посрещна гостите на филиала на Медицинския университет Варна във Велико Търново за дните на отворени врати. За поредна година гнездото на покрива на сградата Паметник на културата подслонява двойка щъркели. Навръх първа пролет мъжката червеноклюна птица се завърна от юг и се зае с ремонта на гнездото, очаквайки своята любима. Едва ли има нещо случайно в присъствието на щъркеловото семейство на покрива на филиала години наред. Щъркела е нашия академ. Той е нашето късметче, той е символ и препратка към специалността акушерство, която имам при нас. И всяка пролет и лято ни радва с присъствието си. Актовата зала едва побра всички млади хора, пожелали да се запознаят с специалностите и базата, които предлага филиалът ни в Старопрестолния град. С добре дошли ги приветства лично ректорът на Медицинския университет Варна, професор доктор Димитър Райков. Медицинската сестра, здравният асистент, акушерът – това са професиите на бъдещето младежи и девойки. Не сме свикнали да чуваме подобен изказ за тези професии, но вярвам, че съвсем скоро това ще бъде норма за нашите общества. Според Европейската федерация на медицинските сестри има огромна вероятност до 2030 година в Европейския съюз да има недостиг от 590 хиляди медицински сестри. Знаете ли колко много е това? Знаете ли какво означава този недостиг? Това е само един пример, но размерът на дефицит е подобен в повечето здравни професии. Какво означава това? За много болници и пациенти това е проблем. Но за вас това означава невероятна кариерна възможност. Домакините грабнаха вниманието на младите посетители и техните родители още от самото начало с дискусия на тема поколението Z или как работи мозъкът на тинейджерите с модератор доцент Диана Димитрова, доктор по психология, 2 мандата директор на филиала и настоящ преподавател. Последва лекция за предизвикателството да обучаваш поколението Z. След обедните часове бяха посветени на демонстрации в практическите зали на филиала, медицински манипулации, интерактивни системи за обучение, запознаване с работата на медицинската сестра и на акушерката.